Така. Купче. Става на тор. Motherfucking amazing. What the shit is even going on here? Ще го сложим това върху сфера пахма. Ти ли беше? Не. А ти си. Защото сферата има много поощрилници, разбира се. Много тъпо, че шейдера и материала не са различни, май. Сферата става на тор. Jesus fuck.
Това е което случва, ако човек не ги минава в часовете по топология. Това е не.